Мамо, какво правиш по дяволите? Бори, синко! 2 часа е. Не трябваше ли да се прибереш в 3? Ето ти 500 евро, Бори. Купи си каквото искаш, но не казвай на баща си за тайната ми работа. Обещаваш ли? Ей, това не е ли твоята пръсковка в OnlyFruits? Колегите те подиграват цяла сутрин, човече. Откъде го имаш това? Вие всички ли сте го видели? Ще се побъркам! Ти откачи ли? Цяла София ти е гледала снимките в OnlyFruits. Всички ми се смеят. Когато плащах сметките с тези пари, не се оплакваше, нали? Това е моето тяло и моите пари, Борко. Бе, как можеше да го направиш? Събирай си багажа и изчезвай! Като не можеш да ме подкрепяш, се изнасяй от къщата ми! Вече сме заедно, скъпа. Всичко, което поискаш, ще ти купя. Бъди ми топ дарител сега и на живо. Избери си, които искаш, Бори. Парите вече не са проблем. Баща ми все ми отказваше. Казваше, че нямаме пари и че са много скъпи. Бори, кой е този мъж? Това е новият ми баща. Той вече ми купи найкове. Повече няма да се доближиш до сина ми. Чуваш ли ме? Plata o plammo. Ако ви е харесал този епизод, ще се радваме да се абонирате и да харесате видеото.